Остана много време до Великден и сега сме ви подготвили събеседник, който ще ни е полезен за онова, което ще сложим на трапезата, за какво можем да внимаваме. Доктор Сергей Иванов от Центъра по биология на храните в студиото ни. Добро утро и добре дошъл. Добро утро. Ние с вас и друг път сме си говорили, че а, така, имате си своите съображения по отношение контрола на храните у нас. Те сега пак започват активна кампания, изненадващи проверки нищо, че са оповестени, но в крайна сметка създава ни се усещането, че ще има контрол. А, какъв е този контрол? Това успокоява ли вас или а, дългогодишната ви практика показва, че не съвсем? Обичайно това кампания, великденска кампания от страна на Агенцията по безопасност на храните, която, за съжаление, няма никакъв резултат. Просто да помня, че съществува такава агенция. Козунак, яйца, агнешко. Това са сега продуктите, които върху които ще се фокусираме. Там ще се отделят и средства, и време. Една голяма част ще прибегна до това, което предлагат витрините. За какво да внимаваме? Може да започнем отделно за всеки един от тези продукти. Ами да почнем първо с яйцата. Добре. А, тогава, защото с яйцата най-просто. Е просто просто... Хората не трябва да купуват а, яйца, които се продават насип, но вече е достатъчно по температури цена, 10 градуса през деня, което, което значи, че яйцата трябва да стоят в ходилник. И желател, желателно хората, които се сетят, да отглеждат дали има печат върху яйцата. Т.е. дали са минали през някакъв контрол. А, след това да минем към магнишко. Сега, това е най-трудната тема, защото обич, обичайно хората казват дали е замързено а, и, и, или е прясно. А, за съжаление, това, тук не можем да помогнем. Няма, няма как потребители да установи. Сега има различни, различните месари, ще казват питнете го там, а, а, погледнете го дали е какво е на цвят, а, всякакви такива неща. Но и, истинска гаранция, колко е прясно агнешкото за човек, който купува месо от магазина, няма. А... Все пак обаче, нещо трябва да ни подскаже, да ни ориентира. Сигурно ще стигнем, няма как, сигурно задължително ще стигнем и до етикетите, вие казахте преди малко и за печатите. Хубаво, там има някаква информация, ама какво от това? Надяваме ами, да се, че производителите са били достатъчно коректни, когато слагат етикетите, сега това най-вече е, въжи за козунаците. Както знаете, ние сме правили изследване на козунаци, един път имаше боички, които не бяха разрешени. Да, миналата година ни постреснахте а, доста с, с, с съдържанието на козунаците. А, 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 ами, то си е застряскане, защото много по-голямата част от тях всъщност нямаха нищо общо с домашната рецепта. А все пак идеята не е да, не е да, е да е инду, някакво индустриално химическо производство, а да е дадем това, което хората разбират под козунак. Когато в един козунак има а, а, примерно а, млякото е заместено с сорватка или млечен протеин, ако изобщо го има, а, яйцата с яйчен меланш, слага се примерно глутен, защото брашното е лошо, а, слагат се памови мазнини, тогава не може да кажем нещо хубаво за тази тогава, рецепта. Това обаче трябва да го има на етикета, нали? Да, има го на етикета. Има го на етикета, защото все пак повече от производителите ги отбелязват тези неща на етикета, т.е. спазват законодателството. Но какво му... Ай, да, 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 да добавко бих казал, имаше смисъл, че ако не сължа средно на една марка по 6 добавки стил е номера, т.е. ние ням, имаме така една наложена рецепта в търговската мрежа, която е много-много далече от оригинала. И аз бих призовал просто потребителите, ако толкова обичат козунак, да, да си го направят. Време, да. Да. Да, да си го приготвят вкъщи, поне горе-долу ще знаят. Защото сега там, ако навлезем в подробности, пък и в брашното, какво има пък и в другите съставки, които ще вложим, какво има... Да, няма смисъл да, да, да влизаме, но, но по-добре не са да си го но направят. Но пак е малко по-добре, отколкото това, което ще не бъде предложено като готов вариант. Въпреки всичко, може би не трябва да изключваме, че все пак има пекарни, които ще се постарят да направят нещо по въпроса по по-специално -по и като съставки. Сега нещо много интересно има за Агнешкото тази година, за месото като цяло, но може би и конкретно за Агнешкото. Тук, признавам си, не ми стана съвсем ясно, ще има отсветяване. Сега, да, в синьо месото, което идва от нашата страна и в червено вносното. Това също е каква гаранция може да ни бъде и какъв извод може да си правим като, като потребители. Означава ли, че едното ще е по-качествено от другото? Означава ли, че ще е по-прясно? Това, че ни казахте, че малко трудно ще можем да го установим. А, това е инициатива в стил купувайте българското. А, няма гаранция, че месото, че което е внос, е по-качествено -каче... по или пък българското е по-качествено. Освен това, ние, така, пожелателните наредби вече почват да стават много. Какво имам предвид? Имам предвид, че ние много често, много често под някакъв политически натиск се вписват в наребата а, изисквания, които всъщност няма как да се контролират. В случая никой не може да каже, освен по печата, дали това месо е от България или примерно от Нова Зеландия. А, то може да се е бъдисано. в Да, то може, то може да се е бъде, а, И Това е стил успокояване на потребителите, но, но всъщност няма гаранция, че се спазва. Какво правиме сега? Ето и днес в Европарламент в последната сесия на този му вид, до момента преди изборите, пак ще се разглежда и ще се гласуват тези директиви, за които много говорихме, регламентите за двойните стандарти. Това ще има ли отношение по въпроса за съставките и за всичко това, което говорим до момента? Не, за съжаление, няма да има, защото огромната част от тези храни, които случат кознаците, които са ни толкова са възмущавани, те се правят в България. Да, да има регламентите трябва да въжат за навсякъде в Европа. Да регламентите въжат за навсякъде, но, но в случай едно, едно, едно изискване за еднакви съставки, а, просто аз не съм видял често казано, козунак направен във Франция и продавам в България. Продават България, се продават, козунаци направени в България. Тоест .е. ни по-скоро разумното би било, да направим нещо, което, което са преди няколко години прехвърлиха козунаците от хлебните изделия в сладкарските изделия, с което се позволи в козунака да бъде слагано какво ли не. Ако ние си върнем, примерно, козунака от сладкарските изделия в хлебните изделия, тогава голяма част от тези добавки, за които ни толкова се възмущаваме, че не трябва да са там, няма, няма да имат право да, да, да бъдат влагани. Ето това е реална грижа. А, малко време не остана, но, но все пак едно-две изречения, защото в последните години, знаете, манията по биопродукцията и по отношение на зеленчуци, и по отношение на плодове, и по отношение на месо. Обаче, вие имате много въпросителни и знаци за внимание и там. Най-вече, особено по Великден. Биопродукцията, да кажем, са основно листните зеленчуци, салати, лук, лук чесън. А, това, което най-вече касае потребителите. Просто мийте ги тези неща. Мийте ги, защото независимо дали са био, най-вече биопродукцията от подобни зеленчуци е силно замърсена с за всякакви ами бактерии. Той то и другите, които не са означени като био, би трябвало да, да, ги измиваме, но тук малко по, но, по тук малко, Да, малко повече да обърнем внимание на това. Примерно в салатата да се мият лесто по лесто, не просто да изплакнете леко в, с вода цялата салата. Просто мийте ги подробно, защото а, не искам да плаща потребителите, но основните, големите хранителни епидемии от, от този век са точно от консумация на подобна продукция. Колкото и странно да звучи, нали, от е, зеленчуците са докарали повече смъртни случаи от, е, от заразяване с е, патогени, отколкото месата е, и млечните продукти. Значи малко повече разум, четете малко по-внимателно по етикетите и спазвайте съвети на специалистите. Не се стряскайте сега пак чак толкова и да не си помрачаваме е, празниците. Благодаря ви, че ни гостувахте. Доктор Сергей Иванов от Центъра по биология на храните.